Здравейте, скъпи приятели на Стандарт и съмишленици на голямата кампания Чудесата на България. В днешния епизод на подкаста Чудесата на България ще си говорим за едно древно и мистериозно време, възникнало преди около 4000 години, когато българските земи са били населявани от народ, който е строял мощни укрепления, изящни градове, който е почитал боговете с мегалити, с светилища и е вярвал в безсмъртието на душата. Времето на гордите траки. Те са строяли гробници, защото са вярвали във вечността, но са живели предимно в реалността и не са оставили големи писмени доказателства за едните поколения. Няма едини теории за това как са възникнали, още по-малко за това как съвсем уж набързо са изчезнали. Според десетки антични източници, траките са били един от най-смелите войни на тогавашното време. Всявали са страх във всичките си противници. Не по-малка е била славата им и за пиршествата, които са устройвали. С месото, изпечено на шиш, поставено върху трикраки столчета, поръсано с мащърка и гарнирано задължително с питите с хляб и чесънът. За ужас на гърците, траките са пиели виното не разредено с вода, както и бира с утечемик с сламка. Жените са били красиви, изящни, свободни, къпели се в минералните извори, като са се мажели с маслото, което по това време е било много дефицитно. Според Херодот, траките са били най-многобройният народ след индийците. Повече от 1 милион, но никога не са искали да се обединят. Живели са на десетки племена, като най-голямата историческа стойност са оставили 4 от тях. Славните одриси, славата на които се носи днес и чрез маската на Терис, и чрез бронзовата глава на Сев III. Бесите, това са жреците, пазители на десетки, стотици светилища из целите Родопи, най-познатото от които е на Перперикон. Страховитите трибали, които не са позволили нито на Филип II Македонски, нито на синът му Александър да ги покорят. Както и, разбира се, могъщите гети, най-голямата загадка на които беше разкрита от моя специален гост днес. Вижте визитната и картичка. Професор Диана Гергова е археолог от Националния археологически институт с музей при БАН в областта на тракийската култура. Автор на над 200 статии и много книги. Дългогодишен ръководител на проучвания в резервата с Боряново, селищната могила при село Дядово, светилището на връх Острец при Велинград и много други. Член на Българския национален комитет ИКОМОС, на Научния комитет по погребална археология в Браила и на Световния археологически конгрес, като е координатор за Централна и Източна Европа и Азия. Добре дошла, професор Гергова. Благодаря, че отново сме заедно, както и последните 15 години заедно с кампанията Чудесата на България. И аз благодаря за поканата, защото нашето сътрудничество и общуване винаги е било много приятно и мисля и полезно. Вече 40 години вие сте посветили живота си на цивилизацията на траките. И сега бързам да ви попитам, сред всичкото това безценно тракийско наследство, което имаме, има ли наистина нещо според вас, което е най-емблематично, което е емблема, символ на тракийската цивилизация? Или да кажем най-емблематичният обект, който е разкриван до сега по нашите земи? Знаете ли, аз няма да бъда нескромно, защото нашите открития в Сборяново бяха оценени преди доста години от една специална комисия в Министерството на културата като
обекта с най-голям потенциал за развитие на културен туризъм и разбира се за това, че там има огромно разнообразие от паметници, от различни категории, които разкриват по абсолютно нов, непознат до сега начин културата на траките и по-скоро културата на северните траки, на гетите, защото в Сборяново ние имаме единствената, мисля, че и на Балканите и особено в българските земи, цялостно проучена столица, на тракийска столица с всички нейни елементи. И елинистическия град, и по-ранните светилища, и невероятните некрополи. Освен това, голямата стойност на този обект идва от това, че всъщност както навсякъде, но и там това, което траките са заложили като едно свещено място, като място на почитане на природата, то продължава да бъде свещено място дори за следващите напластили са религии до наши дни. Какво от гените на траките тече у нас, българите, сега? Знаете ли, от гените на траките, така, от генетични изследвания, е ясно, че ние имаме генетична наследственост. Всъщност в съвременната ни култура ние не винаги си даваме сметка, но са запазени тракийското наследство, тракийската духовност, техните вярвания са сложили огромен отпечатък дори върху нашия съвременен живот. Погледнете всички големи тракийски светилища или свещени места, култови места са маркирали и са белязали по-нататъчното развитие на по-късни и раннохристиянски и до наши дни свещени места. На второ място бих искала да кажа, че всички знаят, че кукерите са една традиция, Дионисиева също, която е запазена между нас. Вие сте един от учените, които твърдите наистина, че при траките на почет е било вечността на душата или безсмъртието на душата. Защо е така? Вижте, аз много обичам да цитирам тук професор Фол, който беше мой преподавател и който направи много за развитие на тракологията и особено на археологическите аспекти на тракийските проучвания. Но той казваше, злата има не само в тракийските земи, съкровища имат и скитите, и келтите, но това, което траките са дали на света, това е именно учението за орфизма. И всъщност не трябва да се очудваме, че нашата земя, която е един кръстопът, обаче който ражда много нови идеи. Кръстопът именно, не само като инфраструктура. Не като инфраструктура, а като духовност. Именно тук Орфей създава своето учение за безсмъртието на душата. И смея да кажа, че изследователите на религията казват, че в това учение за безсмъртието на душата сигурно има и по-ранни човешки познания, но той е този, който ги формулира. Като че ли всичко имаме от траките, но нямаме писменост, така ли? Вижте, не е съвсем така, защото самите гръцки митове казват, че писмеността е донесена от Лин, от Орфей и знаете, че и Херодот казва, че в светилището на Дионис имало таблички с орфически текстове. И всъщност трябва да кажа, че и на светилището на Острец ние наскоро намерихме един глинен прешен с един посветителен надпис на Сабази, който е с така наречените гръцки букви, но това е нещо, което е надписано от един обикновен човек или може би жрец, който знае писмеността. Траките имат писменост, за съжаление тя не се е развила така, както се е развила в Гърция, където се създава вече много, много литература, но аз мисля, че имаме аналогия с кирилицата и аз изпомням, че преди години бях намерила също в едни спасителни разкопки при Капиново една тракийска могила, в която на един каменен кръг върху единият камъните беше издряскан един надпис Скиас, което означава беседката на Дионис. Тоест, извън официалните надписи, които ние виждаме най-вече на гръцки, защото той е бил тогава международния, да кажем, език в нашия район, ние имаме доказателства, че траките са писали. Но не са създали тази литература. Но в замяна на това искам да кажа, че, например, учението на Орфей
е първото, което се разпространява, така казва, чрез книги. Вие също сте един от хората, които продължавате да твърдите, заедно с онзи екип от международни учени, че дунавската писменост или дунавската прописменост е по-стара дори от шумерската. Продължавате ли да го твърдите? Вижте, аз не съм специалист в тази област, но имах възможност да контактувам с професор Марко Мерлини, много интересен италиански изследовател, който работеше върху компютърното разчитане на тези паметници на дунавската писменост. И аз мятам, че тези заченки за писменост наистина са родени в рамките на най-ранната цивилизация, която е по нашите земи. Това говорим примерно за четвъртото хилядолетие преди Христа. Да, четвърто хилядолетие преди Христа, даже пето-четвърто хилядолетие преди Христа. И той казваше, че очевидно и тези знаци са начин на комуникиране с боговете. Тоест, така или иначе, всичко, както което се казваше създава... тук Васил Николов, те са и знаци за плодородие и за връзката на човека с космоса посредством... Точно, за един друг начин на комуникация, който също се заражда в нашите земи. Да продължим с легендите. Започнахме с светилището на Дионис или на Орфей. Как решихме, че то е точно до Велинград, при положение, че толкова години го търсиме и все не можем да го намерим? Това е едно много давнишно дирене на страшно много колеги. Особено Родопа, която е усеяна с тракийски светилища, е много привлекателна за подобен вид изследвания. Трябва да ви кажа, че когато ние започнахме проучванията на това светилище, да кажем къде се намира. То се намира на връх Острец до Велинград. Вижда се от самия Велинград. На 8 км на много стръмен склон. 70 градуса е наклона, докато стигнете там по един черен път. Нашите намерения бяха просто да разкриеме характеристиките на още едно тракийско светилище в този район, в западните Родопи, които безспорно се свързват с бесите, с основната територия на бесите. Но това, което ми даде основание да направя следващата крачка, беше, че четейки Херодот, четейки историческите извори и знаейки маршрута на Александър Македонски в по-късно време, аз попаднах на нещо много интересно, което може би моите колеги не са забелязали. Херодот започва да говори за бесите и за тяхното светилище, когато, описвайки гръко-персийските войни, той стига до градчето Пистирос. Градчето Пистирос на Бяло море създава своя колония Пистирос до град Септември, която се създава втората половина на 5 век преди Христа, но преди това те също са имали контакти, преди да се решат да основат точно там своята колония. Сега могат ли да отидат? Има ли съответни екопътеки? Нещо, което туристите биха могли да го видят? Няма. Там има един горски път, който е трудно проходим. За това място има много почитатели, защото бесите, след като приемат християнството, значи ние имаме материали от 2000 години. Тоест ние имаме от второто хилядолетие преди Христа, имаме от времето преди Херодот. Тоест се вижда се, че това съществуване функционирало със светилището по времето, когато Херодот започва да пише и приключва в първата половина на първото хилядолетие от нашата ера, когато бесите приемат християнството. Тогава те създават една малка базилика на съседната кулминация и тя е в местността Гергевана и преди години местните хора възстановиха тази църква, която по време на помохамеданчването са били принудени самите християни да я разрушат. Сега църквата е възстановена, надявам се, че ще намерим средства да бъде изографисана, но всъщност това е едно почитано място, на което хората винаги ходят, особено на Гергьовден. Тоест, това е едно място, което показва своето значение за местните хора и без нашето откритие, бих казал. И за това аз смятам, че ако говориме, има много светилища на Дионис в Родопите. Това е една прекрасна планина. Там ние открихме, освен този посветителен надпис на Дионис, оброчни плочи с шишарка, която е тирса на Дионис. Открихме едно умбо
покрито, това е централната част на щит. На щита. Желязно умбо, което е покрито с мед и с позлата. Тоест, ние виждаме едно много високо ниво на даровете, които са поднасени там. И така си мислих всъщност, когато Херодот казва, че бесите са независими войни. Аз сега си давам сметка, че те са независими войни и жреци. Те са жреци на бога Дионис. Какво е това да търсиш могилата на Омуртаг и в един момент да намериш могилата на Котела, ако мога образно да се израза така, като владетеля, който е на гетите. И ако кажем, че сега за това светилище на Дионис, то не е превърнало в туристическа атракция, но все пак Сборяново наистина е един от добре оформения резерват културен, с който може да се гордееме и заради различните гробници, и заради Демир Баба Теке. Какво това нещо на вас ви донесе като поука? Моя късмет и на моите колеги, които изобщо се занимавахме с трикологията, че ние можехме да разгърнем своите проучвания в едно време, в което науката археология имаше много по-голяма финансова подкрепа, което ни позволяваше да постигаме своите цели. И откриването на свещарската гробница, нейното обявяване за паметник на ЮНЕСКО и възможността на един прекрасен екип да работи върху нейното експониране, тя и сега продължава да е най-модерно експонираната гробница, която позволява пряк достъп в сърцето на паметника. Всъщност в Свещари Омуртаговата могила беше много голямо предизвикателство. Аз не обичам да копая голями могили, но тя беше малко поразбита от иманяри и 1992 година ние започнахме да я проучваме. Какво не знаем всъщност за Котела и за неговото време? Сега да ви кажа за Котела и за неговото време знаехме много малко. Но за него се знае, че е бил съюзник на Филип Македонски. Знае се, че е дал дъщеря си Меда за следващата съпруга на Филип след майката на Александър Велики. И всъщност това беше един много интересен казус, но той не беше материализиран по никакъв начин. И всъщност откриването на това ковчеже с златни дарове изведнъж показа, че този котел не само, че е съществувал, но показа едно невероятно великолепие на неговата култура, защото всъщност той е основател на елинистическа държава. Трябва да ви кажа, че всъщност в повечето от изследванията на чужди специалисти, които се занимават с ролята на жените в античността, много често може да намерите писано за Меда и много изследователи. Какво обаче, чрез нея, какво разбираме за тази тракийска жена? Да, първо тези, които се занимават с Меда, те казват, че най-вероятно тя е погребана с Филип Македонски, като обяснява това включително и с тази традиция на траките, любимата жена да бъде погребана с владетеля. В същото време трябва да ви кажа, че в района около могилата на Котела ние намерихме много интересни погребения, женски, с много глинени култови предмети, които предполагат, че това са жени-жрици. И тъй като вие знаете, че гетите са свързани с Залмоксис, техния цар, бог и жрец, който според Херодот е бил или роб на Питагор, или дори негов предшественик. Така аз се поразрових и се оказа, че всъщност Питагор е вярвал, че истински разпространители, носители на неговата религия, на вярата, това са жените. И интересно беше, че ние в Свещари имаме два пръстена, които са очевидно женски, върху които е изобразен Ерос. И Ерос не е бога на любовта в този случай, а Ерос този първи човек, който се появява, съзидателя, който се появява от космическото яйце. Тоест в Свещари, в могилите, около могилата на Котела и самото златно съкровище, този уникален златен пръстен Ерос, показва, че жената наистина взема много важна роля в духовния, религиозния живот на Тракия. И тъй като не довършихте с това, че е голям интерес към ранно-средновековната история, сега
На къде всъщност се накланя вашата мисъл по отношение на могилата на Омуртаг? Къде би могла да е тя? Понеже довършването на проучване на тази могила беше свързано с помощта, която ми оказа Симеон Пешов, светъл му памет, който пък много се надяваше, че това ще бъде могилата на Омуртаг. И когато аз му се обадих и казах, Симеон има едно прекрасно златно съкровище, той каза, на Омуртаг ли? Казвам, не, за съжаление е тракийско. Какво да ви кажа, все пак аз не съм следовател по средновековна българска история и археология, но обикаляхме и други обекти, които е възможно теоретично да бъдат свързани с... После към Свищов стана въпрос. Към Свищов, ходихме към Белене, но аз съм доволна, защото, знаете ли, разкриването на тази Омуртагова могила, която се превърна в могилата на Котела, е много интересна от познавателна гледна точка, защото вие знаете колко пъти се говори, че тракти и прабългари са много близки и така нататък. Аз мисля, че чрез тази могила, чрез обстоятелството, че ние между тракийските могили имаме прабългарски могили, ние имаме едни много интересни факти, които подсказват къде между Траки и прабългари наистина е имало някаква близост и тя е била пак в тяхната идеология, в тяхните вярвания. Тоест връзката между прабългарите и траките е била пак духовната. Е във вярванията. Това е една духовна връзка на едни много аристократични общества. Защото знаете, че и Омуртаг е показвал небесните тела, както и траките почитат небесните тела и астрономията за тях е едно велико познание. И няма как да не ви попитам за Дядово, където все повече се говори, дали отиваме към Нова Загора, все повече се говори като за българската Троя. Да, това беше едно име, което така беше намериха дадено. И сега един сребърен венец, който също подсказа, че го имал също по времето на Троя. Какво да ви кажа, ние имаме там златни находки, обици, отделни накити, които разбира се показват, че те са съвременни. Дядовската селищна могила е съвременна на Троя. Разбира се, тя има по-ранни пластове също от каменомедната епоха. Има също и по-късни пластове от римската и средновековната епоха. Тоест, тя като стратиграфия ни дава едно развитие 8000 години. Това, което е прекрасно, че този обект ни показва как се развива селищната система в бронзовата епоха с едни прекрасни концентрични ровове, вероятно с отделянето на централната част като една цитадела. И освен това е една от най-големите селищни могили изобщо в Югоизточна Европа. И за мен това е повод да кажа, докато ние работихме с моите колеги от Япония, от Токайския университет, ние се опитахме да създадем музейна експозиция на място, да направим условия, да създадем условия за експериментална археология. Направихме една праисторическа къща в техниката, в която са били изработвани. Не можахме да обзаведем вътре, но това е едно място, освен това много интересно с екологията. Там растат блатни кукичета. Знаете, че блатните кукичета са свързани с създадения от нас нивалин. И това прекрасно място е един пример за това, че селищните могили в България, те единствено, може би в Европа, са тези, които могат да ви покажат едно хронологическо развитие на най-старите цивилизации в нашите земи и по-късното им развитие. Тоест, вие искате да кажете, че ако започнем разговора с това какво трябва да се направи, че това тракийско богатство наистина да бъде експонирано по начина, по който на всички на нас не се иска, че тези селищни могили са начин, по който ние по друг начин трябва да се отнасяме, да ги запазваме, да ги опазваме, да ги по някакъв начин експонираме по модерния начин, в който живеем. Как това може да стане? Вижте, всичко може да стане, ако ние промениме
не само нашата политика, но ако създадеме и дадеме свобода на творческите структури, за да могат те да работят независимо върху своите проекти. Трябва да ви кажа, че ние и за Дядово имаме много интересни проекти за цялостното експониране на стратиграфския профил, изобщо за развитието на целия район около могилата. За съжаление, всички екипи, творчески екипи в България, според нашето законодателство са поставени в зависимост от местните администрации. За мен това е един голям проблем и не само за мен, за всички. Защото една местна администрация, тя първо не е компетентна в областта на опазването на наследството. Нали ние говорим за децентрализация на властта? Да. Но това искаме. Оказа се, че вместо децентрализация в последните години се налага една политика на тотална централизация на всички наши дейности. Всички проекти, които ние създаваме, първо трябва да видим дали местния кмет или Министерство на културата ще се съгласи да се кандидатства. Тоест, вие имате веднага една пречка, която много често изобщо не може да преодолеете. Втория проблем е, че проектите се изготвят от високопрофесионални екипи. Това не може да се отрече. И въпреки всичко, в момента съгласуването на тези проекти е концентрирано в Министерство на културата, което само по себе си няма капацитет. Но и в Никана. Имат Нинкана, но даже сега има една още по-негативна тенденция, бих казала, обратна на логиката. Цялото съгласуване да мине само в Министерството на културата. Тоест, вие разбирате, че едни творчески процеси, едни резултати на дългогодишен творчески труд и сътрудничество с архитекти, реставратори и така нататък, в край на краща попада в ръцете на едни чиновници, които решават вашата съдба. Тези чиновници обаче тази година им беше казано, че културата е абсолютен приоритет. Взеха рекорден бюджет, повече доколкото си спомням с 118 милиона. Какво според вас трябва да се направи, за да може това културно наследство наистина хем да бъде разработвано от вас като специалисти, хем от друга страна да бъде по някакъв начин популяризиран от хората, които трябва? Знаете ли, чиновниците в Министерство на културата, независимо от това, че между тях имам приятели, не могат да са компетентни в приоритизирането на нашите паметници. Кой може да бъде компетентен? От една страна, в самия закон за паметници на културата са изредени най-стойностните резервати, което означава, че това са най-стратегическите обекти, които биха представили развитието на нашите земи и през праисторията, и през тракийския период, и през античността, и през българското средновековие. И те винаги са били най-добре финансирани. За съжаление, не. Не? За съжаление, не. Това е другия голям проблем, че всъщност по отношение на археологическите разкопки, вие нямате никаква гаранция, че ако проучвате един резерват, ще получите средства за разкопки да довършите, примерно, един паметник. Второ, тези резервати нямат разработени планове за управление, които биха казали, ето това тук е този екип и това са перспективите за развитието на този резерват. Тоест, няма ги управленческите структури, които биха теглили напред развитието на отделните резервати, както вие видяхте, когато беше тази среща с италианските специалисти. Виждате, Помпей има свой екип и показаха чрез проекти, че са взели милиони от Европейския съюз. Флоренция, историческият център, има свой екип, докато виждате при нас няма такива екипи. И тук е големия въпрос, че когато говорим за нашите обекти на ЮНЕСКО, те в момента може би ще бъдат най-потърпевши от тези климатични промени, виждайки на какво са изложени и как са се превърнали. И тук бих искала да ви попитам, тъй като стана въпрос за тракийските гробници, а нашите гробници не са в добро състояние. Не трябва ли да бъдат те един от приоритетите? Знаете ли, аз мисля, че ние сме поели ангажименти, че държавата трябва да се грижи за тези паметници и държавата не е така в нейния тази имагинерна терминология, а става дума за това, че всеки от тези обекти,
и по изискванията на ЮНЕСКО. Много отдавна трябваше да имат планове за опазване и управление, което също не е направено. Тоест, българската държава и това не е изпълнила. И всеки обект би трябвало да има свой екип. Не може в Министерство на културата да се сменят непрекъснато специалистите, които работят по един паметник. А в момента някои са направо безпризорни. Например, Казанлъшката гробница ние не знаем. Тя е заключена. Някой казал ли е какво става? Защо е заключена? Има някакъв проблем. Ние не знаем какъв е проблема. Има ли екип, който отишъл да види? Но знаем, че има проблем в Александровската гробница. Александровската гробница е една от, бих казала, най-обидните за страната ни примери, защото един прекрасен паметник, който потенциално наистина заслужаваше да бъде включен в списъка на ЮНЕСКО, точно заради тази система на опазване, в която бих казала алчността предрешава съдбата на паметниците, там в последните години 30% от стенописите в оригиналната гробница са паднали. Тоест, ако ние така продължаваме, това, че едни паметници в ЮНЕСКО и те нямат специализирани екипи, които да се грижат за тях, да имат финансова подкрепа, за да могат да вземат на време мерки, просто няма да се получи. Тоест, вие смятате, че наистина трябва да има преинституционализиране по отношение на управление на културното наследство и това как според вас би трябвало да знаете ли, на мен ми е много мъчно, защото когато се говори за Министерство на културата, се говори за музика, театър, кино. Никога не се споменава културното наследство. Вече започнаха да го споменават. Да. Най-малкото министъра сега е в основата на Бранд България. Вярно е. Но искам да кажа, че ние унищожихме България структурите си, които се грижиха за това наследство с последния закон. Да. И тези структури, ако погледнем и сравним с Гърция, с Италия, защото ние сме една от трите най-богати страни, може да видим какви са тези структури. Те са вечни. Те и в България са били почти 100 години непроменяеми, докато сега изведнъж ги унищожихме. Тоест, ако ние не направим крачка напред към създаване на професионални структури, които да се грижат за паметниците, всъщност ние няма да можем да направим нито една крачка напред. Те трябва да са само държавни или трябва да бъдат по някакъв начин съчетание на държавата и неправителствените организации? Знаете ли какво? За мен няма проблем каква ще е формата. Дали ще може да има публично частно партньорство? Публично-частно партньорство, защо не? Въпросът е, че динамиката е различна при едните и другите. Въпросът е тези структури, те всичките ще бъдат под един контрол, бих казала, по отношение на качество на финанси и така нататък. Но за мен въпросът е те да имат свободата да могат да работят без допълнителни административни пречки на местно ниво, на централно ниво, Министерство на култура, общини, кметове. Това е най-важното. Защото когато един лекар лекува своя болен, той не пита всеки ден министъра. Даже не пита и директора на болницата, нали? Той върши това, което трябва да върши. И ако ние не освободиме, не създадеме и не освободим тези екипи от странични пречки, те биха могли да направят чудеса. Да завършиме с това, че културното наследство няма нужда от лечение. То има нужда от връщане на блясъка и от превръщането му в действително двигател за развитието и на икономиката, и на регионите, и това ще е последния ми въпрос. Трябва да ви кажа, че има нужда от спасение, защото то в момента е оставено на невероятна разруха. Аз съм човек, който стъпва по земята, непрекъснато съм сред тези паметници и моята болка не може да бъде така потушена. И искам да ви кажа, че наскоро слушах различни интерпретации на това какво означава национален интерес. Трябва да ви кажа, че нашите богатства са една златна мина, която ние просто не сме разработили, защото унищожихме професионализма. За съжаление е така. Да завършиме с песимистичното на това, което казахте. Културното наследство има нужда от спасение. В нашите следващи разговори ще продължим точно за това. Как, по какъв начин то да бъде спасено и как то наистина по някакъв начин да се превърне в новото ни национално богатство. Благодаря ви.